За мен Ганди, Махатма Ганди е пътуваща светлина. Тоест, това, което аз виждам, е човек, който има в себе си светлината на живота, пътува към светлината, която е от Бога, или съвършенната светлина. В този смисъл аз виждам Ганди като един човек, който търси Бога и го изявява чрез своя живот. Аз съм нарисувал две картини, едната от която е със същото име, пътуваща светлина, като в тази картина аз съм изобразил Ганди по пътя на истината, по пътя към светлината и по пътя на саможертвата. Както най-често се случва, саможертвата понякога е единствения начин човек да остане в съзнанието на хората. Така и при него се получава чрез вярата, търсенето на Бога, саможертвата, смирението. Той остава като един пример за всички хора. Носейки, търсейки Бога в себе си, той на практика остава в съзнанието на хората чрез това, което е направил. Аз го виждам като паралел към кръста на Исус Христос, защото аз съм християнски пастор и художник и правя тази асоциация, че този, който се жертва за другите, той остава в тяхното съзнание. И един стих като паралел е стиха от Библията, който казва: никой няма по-голяма любов от това, щото даде живота си за своите приятели. Втората ми картина е штрихи към портрета на Ганди. Тук аз виждам образа на Ганди като съвкупност от много портрети и аз избирам един от тях. Той има много житейски портрети. Аз съм избрал Ганди в молитва и съм цитирал един негов цитат от негови мисли, който казва, че най-добрият начин да намериш себе си е да изгубиш себе си в служението за другите. Това е което аз виждам в Ганди като личност, плюс дълбоко смирение и една голяма искренност в живота.